Ако търсите изпълнител за ремонт на покриви, не търсете повече. Dayan Engineering 97 ЕООД се ангажира да ви предостави най-добрите продукти, услуги и майстори в едно. Освен това имаме несравнимо качество на цени, които няма да изпразнят джоба ви. Всеки от нашите специалисти има опит в ремонта и изграждането на покриви и е изградил репутация на съвършенство. Нашия екип надминава очакванията отново и отново. Използваме най-добрите практики в индустрията в областта на покривите. Най-важното е, че ние поддържаме мотото си, качество и доверие. Независимо дали търсите да ремонтирате или пък да смените покрива си, нашите изпълнители ще ви помогнат да направите правилния избор. Ние предлагаме нашите услуги в цяла България. Обадете ни се днес, за да научите повече и ни позволете да спечелим вашето доверие. Извършваме качествен цялостен или частичен ремонт на покриви, пренареждане на керамиди и поправка на обшивки, улуци и водостоци. Имаме богат опит в изолацията на плоски и скътни покривни конструкции. Реализираме планови и експресни ремонти във вашия град и село. Изграждаме нови покривни конструкции, дървени навеси и метални навеси повече от 10 години. Доверете се на нашия опит и екипа ни от доказани професионалисти. Вие ще получите качеството, за което ще платите. Експресни огледи до 2 часа и бързи оферти. Започване на работа веднага след приемането на офертата. Свържете се с нас, за да ни кажете от какъв ремонт на покрива имате нужда. В удобно за вас време ще направим оглед и оферта за ремонт на вашия покрив. Подписваме двустранен договор, за да сте спокойни за крайния резултат от ремонта. Ремонтираме вашия покрив или изграждаме нов, точно както сме се договорили. Свържете се с нас сега. 08877727744 08948510802